Какво знаете за дрона? Вече има 10 предприяти от военноморските сили. Нека първо да отбележа, че такъв тип събития са ежеседмични, даже не поведнъчна седмица. Българската армия поддържа капацитети и екипи, които да могат да реагират при откриване на невзривени боеприпаси. Случаят е точно такъв. Оценката на риска и защо не сме действали през нощта е такава, че няма нужда да се действа през нощта, тъй като това само ще доведе до риск за екипа, който действа в случая и действаме в светлата част на деня. Има екип още 6 часа тази сутрин или там 6 и няколко минути е тръгнал на място. Имам предварителна информация, но не окончателна информация, за да ви кажа точно чия дрон и откъде е дошъл. Но това, което със сигурност може да се предположи, че е свързан с войната, която Русия започна срещу Украина. Може ли да е дошъл по море? Първо той е... Вода. Нали, говорим за въздушен дрон. Да, но... Възможно е, да, да, възможно е, възможно е да е паднал във водата, но не мога да кажа към момента. Нямам информация нито колко време е стоял там. Нека да излязат анализите и тогава ще... Да, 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 с някакъв боеприпас останал от Втората световна война, примерно. Ние задействаме екипи. Други подобни случаи с дронове. Не, с дронове не. С дронове до момента не знаете. Има ли с дронове до момента? Сутринта, събуждайки се, виждаме дрон с мина акостирал на нашето Черноморие. И виждаме един човек, който пуши над дрона цигара. Наведен над дрона. А друг попотник гази вълните, бори се с камъните, стига до дрона и го пипа три пъти с пръст, за да види дали пари. Това е еманация на безсилието на българската държава и правителство. На хаоса, който цари навсякъде. С нощи от 9 часа вечерта до днес сутринта, въпреки че са уведомени, нито една институция в държавата не реагира. Цяла нощ нито една институция не реагира. Как ви, на какво ви прилича това? На хаос и разпад. На държава и на държавност. А днес министър Тагарев заявил, че такива явления били ежеседмични. Защо? Ние не знаем. Защо българското общество не е информирано? За това, че ежеседмично падат дронове с мини по българското Черноморие. Този човек е вреден за националната сигурност. Казвала съм го на Кирил Петков, когато бяхме в правителство и искаше да го прави министър на отбраната. И тогава му казах, ако той стане министър на отбраната, БСП напуска коалицията и ти пада правителството. И тогава спасихме България от този вреден човек. А днес вие, мнозинството и правителството, го подкрепяте. Подкрепяте го, докато ни вкара във войната реално. Затова от самото начало ние заявяваме. Тази война трябва да спре. Двете страни да свалят оръжието. С помощта на големите сили в света да седнат на преговори и да се постигне мир. Вече е късно да апелираме за неутралитет на България, защото това мнозинство и това правителство с всяко свое решение ни вкарва в тази война. Но отново го потвърждавам. България трябва да остане на страна от тази война. Иначе не всяка седмица, всеки ден ще виждаме такива дронове. И няма просто да се плицикат във вълните, а някой ден ще се ударят. В реални сгради и в реални хора. Ето до тук доведохте България. Онази сглобка, която се хвали, че е евроатлантическа. С зърното погазихте всички европейски норми и правила. С другото обаче, смятайки, че угаждате на евроатлантическите си партньори, изправяте пред риск България и българския народ. Много стояхте. 3 месеца ли вече? Много вие. Време е за истинската промяна в България. А предварителната ви информация какво показва? Руски или украински? Не мога да кажа. Има ли заплаха в този смисъл за националната сигурност? Тази война неизбежно е свързана с повишаване на рисковете за нашата сигурност от най-различен характер. Видяхте и вече случай с дрон. Знаем, че Русия бомбардира украински пристанища, които са само на няколко стотин метра примерно от територията на Румъния. И вече има случаи нападнали останки от дронове и от други боеприпаси, може би. Някакви на румънска територия. Ние няма защо да си мислим, че тая война ще ни заобиколи.
по някакъв начин, да, има си рискове за, за България. Заплаха ли за националната сигурност падналия дрон? Правилно ли реагира държавата в тази ситуация? Малко ми напомня на Вера Су едно време. И аз мисля, че министър Тагарев ползва с моето уважение, но когато излиза пред медии при такъв случай, трябва да излезе напълно подготвен. Откъде, как, защо, защото това е чувствителна тема и не бива да се спекулира с нея. Така че нищо не пречи, когато се разбере, да излезе и да го разкаже. Имаме ли дефектни ракети? Ивайло Мирчев каза, че ще дадем дефектни ракети на Украина и евентуално С-300. Имаме ли такива дефектни ракети? Ще дадем ли С-300? Да, има интерес към ракети, които не са в напълно функционално състояние. Ние проучваме въпроса и дали можем да предоставим такива ракети. За комплекси не става въпрос категорично. Господин Денков, дали е бил активен дрон все още към проверката на екипа, който отишъл на място? Дали е бил активен все още? Какво означава? Ами, тъй като имаше свидетелски показания, че той все още маяк са самоработили и... Не мога да дам така информация, не знам какво значи активен. А всъщност, такива летателни средства, може ли да бъдат уловени от българските служби във въздуха и да стане ясно кога е минало и какво се е случило? Имате ли такава информация? Не знаем в момента. Определено той не е регистриран от радиолокационни станции. Както казах, не знаем кога и как се е появил, дали е паднал във водата и да дошъл или по някакъв друг начин. Но това са трудни цели за стандартната система за противовъздушна отбрана, радиолокационни системи, тъй като говорим за летателен апарат с много малка площ, вероятно на ниска височина. Нямам. Поне не ми е докладвано нашата система за ПВО да е видяла такъв обект към нашата територия. И аз мисля, че министър Тагарев ползва с моето уважение, но когато излиза пред медии при такъв случай, трябва да излезе напълно подготвен. Да, има ли руски бил този дрон? Има ли информация? Ще чуя експертите какво смятат, тъй като трябва да видим първо откъде е дошъл дрона. Ако той е паднал някъде навътре в морето и след това е бил изхвърлен на брега, очевидно няма. Ако се окаже, че е така прелетял близо към нашите брегове, очевидно това създава определени рискове, но нека да чуем експертите, да имаме пълната информация, тогава ще решим. Ами, ако президента Радев относно свикване на Национален съвет по национална сигурност? Консултативно съвет. Това е в неговите правомощия. Той е в Нью-Йорк, както знаете, така че не сме водили никакви разговори по въпроса. А мерки някакви за охрана, по-засилене на водите, за обследване евентуално за такива ситуации ще се предприемат? Така или иначе, бреговата охрана, тя си прави обходи, но пак казвам, нека да чуем първо каква е точната информация, защото решенията не трябва да се вземат според това кой какво чул казал. Решенията трябва да се вземат на базата на експертни мнения, какво е истинското състояние и какво би помогнал. Иначе другото би създало само излишен шум. Трябва ли да се притесняваме за това заради падналия дрон? Сега аз смятам, че най-редното днес е да се свика комисия по отбрана и министър Тагарев да даде обяснения. Ние не знаем нищо по случая, очакваме той да ни информира днес. Друго? Господин Пески, знаехте ли, че това се случва ежеседмично, както каза господин Тагарев, че се разбива такива съоръжения? Не сме информирани. Било е редно той да ни информира. Чакаме днес да ни обясни. Каква е позицията на Възраждане по този инцидент и въобще? Ние искаме оставката на Тагарев от седмица. Тагарев от седмица, така че всъщност в този конкретен случай бе и Има такъв народ, подкрепят искането на Възраждане от седмици насам. Каква е оценката ви по принцип за министър, не само за този инцидент? Този военен министър е министър на Украина, той не е министър на България. Нека да не забравяме това нещо. Не случайно е бил украински държавен служител. Само си представете, че в българското министерство на отбраната или на външните работи бъдат назначени хора, които са работили за чужди държави. На кого са били лоялни те? На всичкото отгоре се оказва, че Тагарев, по неговите собствени думи, ако по време на изслушването, когато ние го питахме, той каза, че не е получавал, не се оказа в последствие, че
получава пари от правителствени организации, които са чужди, организации, които са чужди, неясно какви са, неясно какво финансиране. Кой ще по-сериозно задълбочава въпроса за това кому е лоялен Тагарев, защото той не е лоялен на България. Ние виждаме, че абсолютно със всяко свое действие той се занимава и се интересува единствено и само от това да удовлетворява интересите на Украйна. Той се държи като военен министър на Украйна. Също така, извиняйте, обаче абсолютно некомпетентно, меко професионално решението да се остави цяла вечер дронът с мината, който още вчера е бил забелязан на пристанището на Плевен. Защото силно казано пристанище, това е лото Стоянка, на който е ходил там, знае, че тъй като все още сезона не е приключил, хора, които се разхождат, особено нощно време, то е осветено мястото. И го казвам като местен човек. Това е все едно. Сега си представете тук да се случи нещо подобно пред входа на парламента и да кажете, бе, няма проблем през нощта да го оставим. За да разберете за какво става въпрос. Мястото е все още с хора, посещавано е. Абсолютно безотговорно е това поведение. Да не говорим, че лицето Тагарев очевидно не е разбрало и не знае, че няма гражданска отбрана, защото в едно от своите изказвания той каза, че гражданска отбрана трябва да се погрижат. Няма такова нещо като гражданска отбрана. Тагаревците ликвидираха преди години. И това, което оцеля, остана от нея в момента е в противопожарната безопасност. Един Господ знае защо. Така че меко казано престъпно решение и престъпно поведение на лицето Тагарев. Не случайно е известен като Тагаренко или Тагарюк. Този човек. Той не е българин. И това безотговорно поведение от вечерта, решението да не се действа за премахването на дрона, защото видиш ли, щяло да стане по-опасностно. Ама, през деня ли работи? Вие представяте ли за какво става въпрос? Значи като спим, да не се... В смисъл, трябва да се притесняваме, защото през нощта армията почива. Това са абсолютно наистина некомпетни изказвания. Меко казано, този човек е заплаха за националната сигурност. Той трябва да бъде премахнат възможно най-скоро.